Стефи, можеш ли да направиш влог един ден с мен? Ме попита Ели, така че Ели, това видео е за теб и за всички, на които ми се гледа нещо подобно. И така започва всеки мой ден. Кученцето няма търпение, след като се събуди да дойде при нас, да си поиграе малко. И след това е време за кафенцето. Оф, този звук е ужасен. Сменим го с нещо по-приятно. И така, след като си изпивам кафенцето, е време и за оправяне на леглото, след което ще отговоря на въпросите, които ми зададахте тук в YouTube. Толкова много неща имам да ви разказвам, хора, че направо не е истина. Защото не съм качвала видео от супер много време, реших в YouTube да пусна една снимка, под която да ми задавате въпроси, да отговоря на нещата, които искате да знаете. Сега ще ви разкажа защо ме нямаше. Имаше няколко въпроса. Къде изчезнахте? Защо не качвате толкова често видеа? Просто имах нужда от някаква почивка от YouTube, да преценя какво искам да правя, как искам да го направя. И преди съм имала такива YouTube кризи. Обаче сега ми се насъбрах и много неща, имах и много кампании, по които да мисля разни неща и това всъщност отнема страшно много време. И въпреки, че нямаше видеа, постоянно работех над нещо. И в Instagram ви споделих за това, че работим над един проект, който вече от 2 години го бавим, ако мога така да кажа. Все не намираме подходящия момент. Става въпрос за нашето студио. От 2 години с Таня искаме да направим подкаст. И го направихме! Така че в описанието ще ви оставя линк към новия ни канал. Мисля, че вече мога да го кажа. По-късно ще ви разведа и студиото, ще ви покажа къде снимаме. Но да, направихме си подкаст. Най-накрая супер много се вълнувам и нямам търпение да чуете и да виждате всичко, което така ще направим в това ново приключение. Вече първи епизод е заснет, обработен, качен. Също така ще може и да ни слушате в Spotify, в Apple Podcast, в Google Podcast, въобще навсякъде, където мога да го кача подкаста, ще го направя. Мисля, че това е страхотно продължение на това, което правим в YouTube. Ние сме от 10 години тук, хора. 10 години. Вау! Направо не знам как мина това цялото време. Честно казано, все едно беше вчера. Но да, това е изненадата. Това планирахме толкова много време. Всъщност епизоди в подкаста ще има всеки вторник. Така че първи епизод излиза на 17 и буквално няколко дни след това, във вторник на 21 излиза втория епизод. Ами аз що не си взех четки? Какво говорих? Преминавам към останалите въпроси. Мислите ли да си вземете ново куче? Имаше няколко въпроса, свързани с Мейсън. Всъщност ние вече имаме ново куче. Вече сте го видели от кадрите по-рано. Голяма душичка и зверче. Нормално е тепърва да разбирате, че имаме ново куче, защото нямаше и много видеа, честно казано, в които да го виждате и с които цяло да ви кажем, че имаме ново куче. Всъщност Мейсън е при нас от няколко месеца, от 11 ноември миналата година. Той е на 6 месеца и мъничко. И просто си нямате представа как това кученце още от момента, в който стъпи в апартамента, се почувства в свои води. Първоначално ни казаха да не се притесняваме, че кученцето може да се страхува, да е свито, обаче нямаше абсолютно нищо такова. Нещо много важно, което искам да кажа, е, че ние не сме си взели ново куче, за да забравим Деймън. В никакъв случай нищо не може да замени Деймън и любовта, която имахме към него. Има много хора, които за да забравят тази болка си взимат следващ домашен любимец, но ние не сме от тях. Не сме от тях и просто сме свикнали да даваме тази любов и да я получаваме. Другото, което е, имаме възможност да се грижим за животинка. Така че поради тази причина се решихме да си вземем. Не може да си представите колко е празен дома, когато загубиш
домашния си любимец, защото си свикнал да чуваш лапичките му по пода, да ти се моли да го качиш на леглото или на дивана, да се погушкате. Просто това са моментите, в които наистина болката много сериозно ме удреше лично мен. Всяка сутрин се будих очакване да видя Деймън, но в крайна сметка решихме да си дадем период, в който така да си преживеем болката, да я усетим, и естествено дойде това да си вземем ново куче. Не е било да се насилваме сега, за да забравим колко много ни боли. Аз не мисля, че някога това нещо ще спре. Деймън беше неповторим, единствен. Той е първото куче, за което така съм се грижила и съм живяла с него. Следващото ни най-добро приятелче е Мейсън. Той е нещо съвсем различно, отделно от Деймън. Така че ако имате още въпроси за нашето малко бижу, пишете ни. Сте ви бременна ли си, оле хора? На всеки Q&A получавам безброй много въпроси. Сте ви бременна ли си? Кога ще имате дете? Ще се жените ли? И аз наистина разбирам, че го правите така от хубаво чувство. Обаче малко ми дотягат тези въпроси в един момент, защото се усеща като някакво напрежение. Сега време ти е да раждаш, време ти е да се ожени. В сравнение с моите съученици и хора на моята възраст, аз съм като някакво извънземно, съвсем сериозно, и винаги съм се усещала като такава. Един ден много ще се радвам да стана родител, да имам деца, дори да се оженим. Въпреки че това не е чак толкова важно за мен да я подпиша и да имам сватба, аз се интересувам в момента от съвсем други неща, на друг етап от живота си съм. Обаче е много гадно да получавам такива коментари от сорта бременна ли си. Да, със сигурност си бременна, защото примерно в момента много искам да отслабна. Просто не се чувствам добре в тялото си, на килограмите, на които съм, и искам да отслабна. И когато полагам усилия да отслабна и получа такъв коментар, това понякога ме е карало да се чувствам ужасно, хора. В смисъл, наистина ужасно. Просто аз не се чувствам в момента окей с начина, по който изглеждам, и когато получа такъв коментар, е нормално да се почувствам малко кофти, въпреки че знам, че ме питате с хубави чувства, повечето от вас. Разбира се, че има и такива, които ми казват: пропилявате си времето, ба-ба-ба-ба-ба. Аз на никой не се бъркам как да живее живота си, така че, нали, вие е хубаво да имате мнение, ама не така да ми давате тласък на къде да се обърна и да... и да пикая, както има една приказка. Много бих се радвала един ден да бъда родител, просто не сега. Това е. Мислила ли си в началото, че с Стан ще бъдете заедно толкова години? Не знам как да отговоря на този въпрос. Аз много исках да бъда с Стан. Всъщност аз бях така малко по настойчива към него. Много го исках за гадже, много ми харесваше. То се оказа, че е много стойностен човек, който има богата душа. Просто голям късмет оцелих с него. Ти мислил ли си в началото, че ще бъдем толкова години заедно, бе? Да, бе! Ми аз не съм хубав сега. Косата ми е сплещана, защото обработвам. Аз вече разказах, че обработваш и съм те оставила на мира. Да, съм познавам. Виж какво готино гадже съм. Може да ти кажа, махай са. Махай са от спаната да снимам. Аз съм толкова толерантна. Много въпроси ще имаме ли деца, ще женим ли? Говори на въпроса. Мислил ли си в началото, така, че ще бъдем толкова години заедно? Да, аз като тръгвам с теб, не си мисля, че се разделяме. С идеята съм тръгнал да сме си само заедно. Ти като тръгваш някой, не тръгваш тук за лятото само. Или поне аз не съм така. Аз съм като Ергена, да цилувам пет момичета. Да си навирам езика в устата. Гледате ли Ергена? Значи вчера... Как да не гледат тази? Чакай ли сега да ви кажа аз. Малко се вбесих на Ергени. На Евгени. Момчето, какво искаш от него? Значи, извинявай, той на всяка среща ги целува и ги мляска тези момичета. Навирам го този език, седна на улицата си го е намерил. Ами да се опознаят, какво се целуват постоянно? Как да се опознаят те? Какво си кажат? Откъде да знам какво да си кажат, ама те само са целуват. Аз гледам предаване, в което половината минава в целуване и в прегръщане и в мляскане. А това Викторина ли да ми никто наред го разпитва за някакви екзистенциални въпроси? Не знам! Изгониха Мони. Аааа, Зен Генера, моята любимка. Отиде! Много благодаря за въпросите, те са много.
така че няма как да отговоря в едно видео, но ако нещо ви е много интересно да засегна като тема в следващото видео, пишете в коментарите, сега си довършвам кафето и отивам да правя закуска на Стан. Но вижте го колко е хубаво, боже! И малък бомбон! Кво става сега? Душиш ме? Гримирана съм. Айди, кажи чао! Малко бомбонче и малко сладко бибинци. Тим към спини. За 8 март в Instagram профила ми направих giveaway, като подготвих 4 големи кутии с мои много любими продукти и идеята беше да зарадвам 4 от моите последователи. Победителите изтеглих вчера през деня, като днес им написах по една персонална картичка и им изпратих наградите. Пратките са изпратени успешно, обаче разбира се, че попаднах на най-кутсто магаре, разбира се. Сега отивам до другия куриер, защото пък оттам имам да си взема някои пратки и после ще ви ги покажа. Знаете ли кое е нещо, което най-много обичам? Да си поръчам обувки и те да дойдат след 3 месеца. Две неща пристигнаха за мен. Първото от тях е ето тази кутия с обувки от ък. Поръчах си така желаните от мен обувки. Тя зимата мина, аз я ги получих. Става въпрос за ето този модел, който Classic Mini, какво се казваше, чакайте да прочета някъде. Classic Ultra Mini. Поръчах си ги в размер 38,5, защото не бях сигурна дали 38-цата ще ми е добре. Но обаче от магазина ми се обадиха да ми кажат, че са сгрешили размерите в сайта и съответно имам опция или 38 или 39. И този по телефона ме посъветва да си взема 39-ката, защото е по-добре да имам място, отколкото да ми е тясно. Следващото нещо, което си взех под влиянието на, мога да кажа, TikTok, ето тази гореща четка, която се казва Rice Volumizing Hot Brush на марката GHD. Видях в TikTok подобна четка на марката Amika, просто я нямаше налична и затова не си я взех и започнах да проучвам подобни четки, много се инфлуенснах. Тази четка специално обещава да даде 2 пъти повече обем от корена до върха на косата. Така че в следващото видео вероятно ще я тествам, ще ви покажа как работи, дали съм се справила с нея, дали действа. Общо взето, дайте ми на мен да се инфлуенсвам, да си купувам някакви неща, да ги тествам и да ви ги показвам. Отворих сега спратките и тук сега гледам Станислав какво обработва, защото той подготвя новото видео, с което ще обявим подкаст и така нататък. И всъщност се оказа, че Станислав има най-най-най първите кадри изобщо, които е снимал за първото му видео. Слушайте сега. 30 година са брати и сестра. Окей, това е сега. Защото не се получава. Я? Добре, ще ви кажа нещо супер важно. Да. Добре, ще ви кажа нещо супер важно. Ето ни тримата в кадър. Айде, стига толкова. По-късно през деня имахме тренировка с нашия треньор, така че оправих багажите, сложих всичко най-необходимо в саковете и отидахме да тренираме. Направихме едночасова силова тренировка, след което трябваше да отидем в студиото да довършим едни кадри, които започнахме и сега е време да ви покажа студиото на подкаста. И така, хора, добре дошли в студиото на Шантавата двойка. Кажете в коментарите дали искате да направим рум тур на цялото студио. Също така, първи епизод на Шантавата двойка, нашия подкаст Стан, е качен. Така че оставям ви линк в описанието и сега накрая. И ви благодаря, че прекарахте деня с мен. Чао!